приятели! Аз съм Каролина Дичева. Днес в първата част на фолклорна трапеза ще излъчим продължението на интервюто с госпожа Павлина Владева, председател на Великотърновския клуб по битова култура към вече 150 годишното читалище Надежда, един от символите на историческата и духовната столица на България – Велико Търново. Припомням, в миналото издание на предаването ни госпожа Владева представи в аванс вече завършеният, но все още не издаден сборник «Вкусът на времето» – кулинарен пъзел от Великотърновския край. Книгата представлява сериозно етнографско изследване на кулинарните традиции в Великотърновско и включва рецепти от средновековната до селската и градската кухня в по-ново време. Находките в сборника с рецепти са наистина много. За някои от тях предстои да научим днес. Оставям ви в компанията на колегата Тани Георгиева и нейната гостенка госпожа Павлина Владева, инициатор на проекта «Вкусът на времето». Нека се върнем отново към «Вкусът на времето». Ще ви помоля да прочетете няколко рецепти, които звучат диалектно и по-непознато в наше време. Има ли такива? Ами по принцип сме изчиствали, даже и някъде словореда сме оправили, защото за да бъде понятно за съвременните хора, разбира се. А вие самата имате ли си любима рецепта от включените в този сборник? Да. Добре. Ще ми споделите и коя е тя. Ами ето тук, например, мехово сирени бранза. Това е всъщност на професор Лазаров. Това е брънза на руския сирени, на румънски също. И меховото сирене е традиционен продукт за планинските райони на България, а в някои райони и в по поречието на река Струма. При този процес сиренината се отделя като огромна твърда топка от суроватката и се оставя да се изцеди. И много интересно е, че това сирени брънза, за да се получи, е необходимо да има един мех. То се слага в мех, който представлява младо агне, почистено по специална технология и плътно запечатани в съществуващите естествени отвори. Това е интересно, но в съвременните условия как би се приготвило? Не, това е абсолютно. Много трудно може да се... иначе, вие ми попитахте за любими рецепти. Значи, има специалитети, които са по-трудоемки, време трябват и човек трябва така да има влечение към готвенето. Жили по горнооряховски. Бихте ли ни описали как се приготвя? Ами тези жили по принцип трябва 6 часа в гърне да се приготвят. Което ще рече обаче по съвременни начини с тенджера под налягане. Първо се сваряват жилите за 2 часа и след това се прибавят другите продукти, основно картофи, моркови, чесън, лук, маслини. Някои хора не са опитвали това нещо и казват при какво е това жили. То няма никаква мазнина, то е едно такова нишесте, крахмал, както казват, и е много вкусно. Но много трудно може да си намери човек телешни жили. На времето тук, където е Хей, имаше една кръчма, където се приготвиха такива жили. Точно това щях да ви попитам, дали в нашето съвремие могат да се приготвят тези рецепти, защото, както ги описвате, те са автентични. Каква част от всичките рецепти в книгата процентно, примерно, могат да се приготвят без проблем в наши дни? Повечето. Ние така сме избирали рецептите. Има една интересна рецепта с балсуджук. Много малко хора са чували тая дума. Кажете ни какво е. Димитър Мантов е написал рецепт. Всъщност той от някъде е намерил. Балсуджук се продава на самовоста чершия в момента и се прави в Габрово. И на
Като се пътува по Хемус, по магистрала Хемус, също продават, където продават там лукумите. Балсуджука се прави от шира. Това е гроздовия сок, който фактически се смачква се гроздито и се използва нишесте и орехови ядки. И всъщност ореховите ядки са нанизани на конец и няколко пъти в това нишесте врящо се слагат и всъщност става от типа на лукума. Може да се прави и с брашно, но това при домашни условия и трябва да имаш голямо лозе, за да го направиш. Другия продукт, който този може да се опита, но белия мъж, не знам дали сте опитвали, това е един деликатес, който го правят обикновено в стадата, където има много мляко. От овче мляко се прави и обикновено около Петровден, 29 юни е празника Петровден. За него, например, аз съм виждала как от 5 кг прясно сирене, овче сирене, след обработката, изпаряването на водата, остава една чиния. Той е деликатес, който няколко лъжици може да изядеш. Той е много калорично, много мазно, но е много приятно. Някои му слагат сол, други захар, различни рецепти има за това бял мъж. Той е вече нещо рядко и автентично. Добре, ще продължим след малко. А сега, уважаеми зрители, ще чуем една хубава народна песен. След това отново тук в студиото за разговор с госпожа Владева. Седнала ми е Йорданка с обето до пенче, рето с обето до пенче, рето. Руса си коса речеше, пък майка и япле, теше пък майка. Както обещах, ето ни отново в студиото. Продължаваме разговора с госпожа Павлина Владева относно сборника «Вкусът на времето». За кого ще бъде предназначен той след издаването, госпожо Владева? Защото днес, така да се каже, ние правим предпремиера на премиерата. И всичко казано, уважаеми зрители, до днес е в аванс и специално за вас. Та за кого ще бъде тази книга? Ами тя ще бъде за жените, пък и някои мъже обичат да готвят, за
младите жени, които те първа започват да се учат да готвят. Аз, например, вкъщи имам над 60 кулинарни книги и много списания, но много често поглеждам и в интернет, защото човек трябва да е точен в рецептите, в пропорциите, защото някой път, ако пропуснеш някакъв продукт, не се получава. Освен рецепти, какво друго има в тази книга? В тази книга има интересни, любопитни моменти от живота на търновци през 19 и 20 век. Някои са смешни, други реални. И, например, Киро Толешков, нашия известен съгражданин, който известно време е бил и председател на читалище Надежда, е описал в своите спомени Великден, и тук се среща един глагол Христосва, който за първи път срещнах и много ми хареса. Бих желала да го прочета така забързо. Добре. Той казва: на Великден има въртележки с кончета, люлки, панорами и карагьози, но хорото е най-важната част от всяко народно веселие. Полето от селото Марино поле, парк Марно поле сега, е пълно със селени и селенки, надошли от близките села и завъртели онези хора, да ти е мило и драго да ги гледаш как подскачат. Завили си повече от 20-30 големи хора, гади ги писнали, а момите и момците се зачервили и рипат ли рипат. На другата страна засвирило кеменче, гадулка, гусла, на трета кавали, на четвърта цигулка, на пета зорли и тъпани. С една дума, всеки се весели, всеки е забравил грижи и неволи. Сиромахът си христосва с богатия. Богатият седнал да еде и пие със сиромаха. Никаква гордост, никаква омраза в този ден не съществуват между търновчани. Повярвайте, Аз настръхнах, защото така е било. Какво? Няма коментар. Няма коментар. Добре, нека да минем отново на рецептите, защото заслужава си хората да следят кога ще излезе тази книга, за да я прочетат и да се запознаят с всичките стойностни неща в нея. И тъй като тя основно е за рецепти, предполагам, че всички българи ще проявят интерес, но нека да кажем какво сте ни донесла днес в студиото вие. Значи, това е една рецепта от Цветанка Газуркова, търновка, и се казва мушмули. Това е една закуска, която жената, която я предложи от нашия клуб, Петранка Курфонозова, тя я прави години наред, е взимала от Цветанка Газуркова, казва, че е разядка за злояди деца. И за това тези топченца, приличащи на мушмули, много хора може би не са и виждали, не са и опитвали мушмули, се приготвят за закуска, слагат се клечки за зъби или някакви такива пластмасови клечки и се забожат според сезона. Може на ябълка, на пъпеш, на портокал. И се приготвят много бързо. Това е една рецепта от типа на бухтите. На бухтите са вътре кухи, докато тези са изпълнени. И много елементарно, две яйца се разбиват с една чаша захар, една чаша кисело мляко с лъжичка чайна сода, три чаши брасно, всичко това се обърква и след това с малка чайна лъжичка се пуска във врящо олио, след това с пудра захар и така може да се яде с конфитюри, говорихме за тях, с мед. И така децата, гледайки ги като таралеж, просто апетитът им идва. Абе, Никола, Барбани, Зоран, ти си причина, любя, аз да зарита. Абе, Никола, Барбани,
Може ли да се каже, че в последните години се наблюдава завръщане към бабините рецепти? И аз смятам, че да, защото все по-често се говори да се приготви някакви сладки с мас, свинска мас, а не с тези палмови мазнини. Аз като си купя нещо готово и като погледна отзад, че има палмова мазнина, и вече човек има някакво друго отношение. И тези сладкиши с различните плодове, круши, ябълки, сливи, които ние си имаме приготвени в различни ястия, в конфитюри, сладка и мармелади. Защото скоро дъщеря ми каза: на времето имахме хубаво детство. Намажат ни на филия с мармелад или с конфитюр. И цял ден играем на улицата. Нямаше тия телефони, тия компютри. И действително децата живееха естествено и се храниха с естествени неща. А сега толкова реклами, толкова неща, които не са здравословни, се предлагат и децата се изкушават. Поставяте ли си такава задача с книгата за връщане към старата кухня? Това ли беше целта ви? Една от целите? Да, връщане към старата кухня. Защото сега са много модерни различни видови кухни. Аз също експериментирам, обичам да правя различни неща. Но е хубаво да знаем нашия корен, защото хората в миналото, постейки много, те са били по-здрави, нямали са проблеми с диети, с наднормено тегло. Естествено, те са поддържали здрав дух в здраво тяло. Госпожо Владева, аз ви благодаря искрено, че днес приехте да бъдете наш гост и ни направихте съпричастни с тази прекрасна идея да се съберат на едно място най-характерните рецепти за Великотърновския край. И тук ще си позволя да приканя всички, които желаят да станат съпричастни и да подпомогнат финансово издаването на книгата, да се свържат с екипа на предаването. Благодаря ви, госпожо Владева, още веднъж и ще се радвам, ако ни поканите на представянето на вече излязлата книга «Вкусът на времето». И аз ви благодаря за хубавите думи и за това, че ме предоставихте възможност да разкажа за това, което сме замислили. Освен многото рецепти, ще има много любопитни неща от живота на Търново, защото има други книги, например Ловишкия музел бяха издали такава книга за София. И когато жената приготви нещо, може да прочете нещо любопитно от старите книги. Благодаря ви още веднъж и до нови срещи. Благодаря ви аз. Вземеш мене да си вземеш, до нема мина. Ако се зажениш мене да си вземеш, мене да си вземеш, до нема мина. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Аз ще ти купя сърбено коланче, сърбено коланче, до нема мина. Аз ще ти купя сърбено коланче, сърбено коланче, до нема мина. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Ако се зажениш мене да си вземеш, мене да си вземеш, до нема мина. Ако се зажениш мене да си вземеш, мене да си вземеш, до нема мина. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Аз ще ти купя сърбено коланче, сърбено коланче, до нема мина. Аз ще ти купя сърбено коланче, сърбено коланче, до нема мина. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Кара пилчето, кара, кара пилчето, китка гледа на немирисана. Ю-ху!
минути, уважаеми зрители, ще ви покажем нагледно как се приготвя една от рецептите, включена в сборника «Вкусът на времето», за който малко по-рано в предаването ни разказа госпожа Павлина Владева. Става дума за прочутото горноряховско гарне. Рецептата е заснета от екипа на фолклорна трапеза горноряховското село Писарево, в клуб на пенсионера Яндра 96. Казвам се Димитър Стоянов, от Писарево съм, местен съм тук, коренек селен съм и с кулинарно така, от по-рано се занимавам, даже мечтата ми беше да бъда готвач, ама поне майка ми и баща ми нямаха средства, има, пратиха тракторист и тъй си остана, обаче мечтата ми остана да бъда готвач и покрай той, покрай майка си се научих да готвя. Малко мъже участват в фолклорна трапеза точно с готвене. Какво вие ще приготвите днес? Ами ще приготвя горноряховско гърни и това яденето, което на времето за сюрмаси хора, дето касапите катират да колят на чуждо място, на добитък и обезкостяват и жилите и кокалите ги вземат и сега жените им готвят. Това е един вид и надницата им. Да. И понеже има по-дълго приготовление за готвене, те вечерта, като го наготвят и го слагат до огнището и 7-8-10 часа в гърнито ври и жилите се развират и стават идеални за тези неща. Означава ли това, че могат да бъдат от всякакво животно, от всякакво месо? Обикновено от телешки, обаче може и от всякакво животно да е такова. Тревопасните, дето са те, козите, овцети, от тях жили може да се извадят. Днес какво месо ще използваме? Днес ще използваме телешки жили, които са, с тях ще приготвяме. А какви са другите продукти, които другите ще включите? Другите продукти са картофи, целина, морков, пащарнак, цели глави чесън, понеже дава по-хубав аромат и после като се вадят, може чесъна да се махне или да се смачка, да се отдели пастета. Доматен сок, малко доматено пюре, бахар, дафинов лист, сол и около 400 грама вино се налива вътре, вода не се налива. В днешно време по какви поводи приготвяте точно това ядене? Обикновено те сега вече се правят, когато по рождени дни приятели да се събират и по празници, тогава правят, събират се приятелите, гърнито и за сища, и за мезе пък е много хубаво, и за ракия, и за вино е идеално. След това въведение, което направихме, мисля, че можем да започнем работата. Отдолу на гърнито се слага доматения сок. Това е домашно приготвен, да, домашен приготвен сос. Доматен сос се сипва долу на гърнето, то като ври те се смесват вече. Картофите се обелват и се слагат цели, долу-горе да са една големина, да може като ври да си врат еднакво и се слагат не такива картофи, които бърже да се развират. Просто ами по-твърди картофи има, които са за готвени. И Писарево, гледате ли картофи? Да. Няма къща българска, която да не си слага картофи. Всеки си има дворно място и слага вътре в сесият картофи. Колкото за децата, за вкъщи, за хранени. За семейството. За семейството. Другото иначе няма много. Следващото е морковите. Ще нарежем морковите на парчета. На големи парчета, Нина. Според мен в това ястие много важно е как ще се съчетаят продуктите като количества. Да не преобладава от единия пък. Да, картофите са около 1 килограм. 1 килограм. Зависи от големината на гърнето. Ако сега тук са 1 килограм и половина някъде жилите, 1 килограм и половина картофи. Сега ще сложим целина. Все здравословни продукти. Да, да. Тя и заради това става вкусна, защото се слагат
корена, целината, моркова са полезни и като билка същевременно. Сега ще сложим и някоя друга гъбка. Гъбите се слагат цели. По дъното се нареждат тъй. Ще сложим две главички. Чесън също на дъното на... Не се е бели, не, слага не се така. Лука също, обаче трябва по-дребен лук и ще го сложим на... ще го срежим на две. И се слага и той по краищата. Слагаме 3-4 две главички лук вътре също. Моркова лука и след това слагаме жилите. Нареждаме един ред жили долу. По гърнето първо почваме от краищата и се нареждат. Продуктите се редуват, доколкото да, разбирам. Да, редуват се, но жилите се гледа да останат по-на вътрешната страна, защото има които е жилата. Както тя после да си ври. Тя става просто като като желе става. Сега това слагаме. Малко сол. Защото иначе няма как да го... Вкусява се всеки път, да, когато се потрежда. Сол се слага. Да. Се вкусяват и дългоре. Той има, понеже и в доматения сок вътре има в него сол. Да. Сол и даните. Сега ще сложим по 4-5 зърна черен пипер, бахар 3-4 зрънца, много... Всички продукти са сурови, това да, трябва да кажем сурови също. Сурови се слагат, не са, няма никаква запръшка тук. И едно листо, ако е голямо, се разтакоза и се слага отдолу. Също в той. И сега продължавате сега, с втория ред. Втория ред ще сложим пащернака. Той придава един специфичен аромат на яденето, както морковите, целината и това, но пащернака има един по-особен сладникав вкус, придава на самото ядене. И тях ги нареждаме долу-горе на равномерно да са на различни страни. Гъбите ще сложим и тях вече последния на този ред гъбики. Ще ги нагласим. Ай, ще оставим и за последния ред. Пак морковче ще нарежим. На 3-4, зависимо от дължината на моркова и дебелината. Ако е много дебел, се слага, се разрязва на две, на по-тънко. Това не е сезонно ядене като че ли? Може през цялата година да се прави. Цялата година може да се прави. Чесъна сега ще сложим. Чесъна са махат целите люспи, тук горните, мръсните. Почиства се, да. Почиства се отдолу и се слага цял. Прави се с такава гледна точка, за да може самият чесън и люспата придават вкус на яденето. Даже други майстори, готвачи, които съм гледал, правят и с лука също, измила се, изчиства се и с люспите. С люспите се слага. Но всеки не може тъй да е коза. Сега ще сложим 2-3 картофчета. Това, понеже е много голям, ще го срежем на ще го сложим тук. Правилото е да са еднаква големина. Да са еднаква големина, да са...
сложим, после ще остане за най-отгоре. И тя се нарязва на по-древните и на средни долу-горе парчета. Целината е малко по-твърда и коя остави много голяма, по-трудно ще ври. Тя толкова дълго време, но не е нужно да се слага толкова на голямо парче. Сега ще започва третия ред. Третия ред. Жилите вече слагаме последно. Какво друго обичате да готвите? Казахте, че един вид ви е хоби това. Абе, всичко и да... Зайци, има въдя зайци, кокошки, пълнена пили, пълнена пуйка, пълнена риба. Супи най-различни от тях. Чакай сол да сложим сега малко. Да не се прекалява много с солта. Сега пак ще сложим чер пипер. Бахар 3-4 зранца. Пак не се прикалява с него, защото той дава една тежка миризма, тежък аромат, който не всеки го обича пък да вари. Дафиновия лист. И сега вече завършваме отгоре последния ред зареждане. Той лук е срязан и ще го сложим те. Останалите тос ще го нарежим. И него. Лука и той придава сладника вкус. И обира, понеже жилите си пускат и те една мазнина, говежда мазнина, която жилите, те са лука, пащарнака и той ги поемат. И не става чак толкова тлъстота и да засища, да... Неутрализират, да, тежката миризма. Ароматите. Успяхте да съберете всичко вътре. Да. Сега гъбите последния ред. И тя ги слагаме най-отгоре. Гъбите правят аромат. Като речем да се събираме приятели, правим и печени глави, телешки, пълнени с различно. Какво остана да добавите към вернето? Сега остана доматено пюре или лютеница се слага. Тя също домашно приготвена? Да, също домашно приготвена и в нея, за да може да се разбие, се налива около 400 грама вино. Друго нищо не се слага. Около 400 грама вино се налива и разбърква се, се залива и се Всичко ли е готово вече? Да, да, всичко е готово. Слага се капака и някои замазват отгоре, някои слагат... С тесто. Аз обикновено отбягвам тези работи, защото то дълго време и то не извира. Като сложиш капака, той оплътнява и извира. Тъй става идеално за... Цяла нощ го печете? Да, цяла нощ, включва се в фурната на около 120 до 150 градуса и фурната не трябва да бъде загрята предварително, а след като стане гърнито, тогава включваш на около 200 градуса, да може да заври гърнито и след това намаляваш вече на 100-120 градуса и го оставяш цяла нощ. Сутринта като станеш, яденето е готово. Уважаеми зрители, вече споменахме, че едно такова гърне се изпича от 7-8 дори до 10-12 часа. Да. Заради този дълъг престой в фурната,
Нашият домакин Димитър се погрижил и приготвил второ гърне с такива жили. Готово е, нали? Да, готово е. Сега отваря се и хубаво е, когато гърнето да е топло да се яде. Когато е топло, прясно, в прясно състояние. Ще ви помоля да направите една порция, за да покажем на зрителите как изглежда. Аз ще добавя тук, че е много хубаво. Окей. Слага се от всичко по-малко. От всичко по-малко се слага. За красота и малко зелена подправка, в случая магданоз. Магданоз. И целина за разкош. Целината за разкош, за красотата. И яденето е готово. Сега само или ракийца, които обичат, или червено вино. Това е всичко от тази рецепта, уважаеми зрители. Бъдете готови да си запишете продуктите, които ще са ви необходими, в случай, че решите да приготвите това ястие вкъщи. Горнооряховско гърне. Необходими продукти. Телешки жили 1 кг. Олио 100-150 мл. Лук 4-5 средни по големина глави. Чесън 3-4 глави. Картофи 1 кг. Целина 2 глави. Моркови 2-3 броя. Пащърнак 1 корен. Гъби 200 г. Доматен сос 300 мл, сол на вкус, червен пипер, 1 супена лъжица, черен пипер, 5-6 зърна, бахар, 5-6 зърна, дафинов лист, 2-3 листа, червено вино, 1-2 чайни чаши, люта чушка, по желание. Отишла и Янка в гора зелена,
от 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор, класни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! 16-ти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година, Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Уважаеми приятели, сега насочвам вниманието ви към репертуара на група за автентичен фолклор Златица от село Злато поле, община Димитровград. Художествен ръководител е Тенчо Тенчев. Певиците от този състав днес ще бъдат главни герои в рубриката Етнонаходка. Изборът ни не е случайен. Съставът от Злато поле прави впечатление на познавачите и с песните, и с носиите си. Запознайте се с представителите на Хасковския край и неговия песенен фолклор. Стояна, мама! Разбрахте за Черноморски събор Еврофолк и какво ви доведе тук? За събора разбрах преди 3 години, когато за първи път дойдох тук като индивидуален изпълнител. След това миналата година дойдох с съставите, на които съм ръководител, и тази година, за втора година, съм с тях. Нека да кажете с какъв репертуар се представихте тук на тази сцена. Репертуара на групата е много разнообразен и обширен. Така най-характерните песни, които изпълнява групата, са така наречените оратнишки песни. Оратник на нашия диалект, това е огън, който са палили около сирни заговезни. И така, пейки тези песни, са обикаляли огъня и са играели хоро. Защо са обикаляли огъня? Ами, докато пеят песните, обикалят, като са смятали, че огън има пречистваща сила, и след изхвърлянето на чавгите, така наречените чавги, характерни за нашия край, това са дървени стрели, които се запалват и се изстрелват. След това са прескачали този огън, пак по същата причина,
българите смятат, че огън има пречистваща сила. Какви други песни има в репертуара на този състав? Пеем песни на Трифон Зарезан, пеем песни пролетни, пеем песни по време, когато се правят замеските в четвъртък на сватбата. Много са разнообразни песните. Имаме жатварски песни, много характерни, запазени, бавни песни, които са изключително красиви. Музикално какво е специфично за вашия песенен фолклор? Как се изпълняват? Характерното при нас е, че групите пеят акапела. Пеели са винаги акапела без съпровод. Имало е музиканти, имало е гадуари, кавалджи и така нататък, но те са свирили само хора, ръченици и така нататък. Но когато запеят жените, те пеят акапела, без съпровод. Записвате ли по някакъв начин старите песни? Има ли все още така издирвателска дейност в селото? Във връзка с 90 годишната на читалището издадохме една книжка с песните на Злато поле. Аз така като млад изпълнител се старая да издирвам и да записвам песните на Злато поле и съм си позволил в моя репертуар да запиша и да клипирам две от песните на Злато поле, като едната от тях съм си позволил така много малки корекции да направя, за да прозвучи малко по-добре, или поне на мен така ми звучи, че е по-добре. И записвам, да, издирвам ги песните, записвам ги. И наистина те са немного ценни, така се ги пазим ревностно и гледаме където и да ходим и да участваме, да се пеем нашите златополски песни. А има ли се още песни, находки, такива неоткрити, които те първа чувате? Спомнят ли си жените? Ами от време на време си спомнят така, да, някоя песен и ми я казват. И даже някой път не се спомнят целият текст, някой път текста се спомнят мелодията, не могат, но така с общи усилия една се спомня текста, другата мелодията и успяваме да съберем цялата песен. Каква възраст са жените в състава? Еми, като в цяла България, 60 плюс, като най-възрастната ни самодейка в момента е 83 годишна. Което видяхме, чухме и научихме днес в фолклорна трапеза, сега е време да приключваме, приятели. Гледайте ни и следващата седмица, когато ще излъчим серия от ястия, заснети от нас в Хисарското село Старосел. За днес от мен Каролина Дичева и екипът на фолклорна трапеза, довиждане!